Добро утро от Мокриево, Северна Македония. Днес е и последния ден от първото ни пътуване, преминаващо през няколко държави. Намираме се на около 30 минути от влизането обратно в България. В интерес на истината, не че съм бил предубеден към тази част на Македония, но определено не очаквах това, което видях от тази страна на границата. Красиви и подредени селца с модерни къщи, поддържани дворове и много хора. Нещо, което не знам за Македония, но за България не е често срещано. А ето го и граничния пункт. Няколко коли, бърза проверка и добре дошли в България. До София имаме около 240 км, но преди това няколко спирки на места, които отдавна искаме да посетим. Първото от тях е село Долене, наречено най-красивото село в България. На мен лично пътят до селото много ми хареса. За своите около 16 км преминава от асфалт, през чакъл, обикновен коларски път и отново асфалт. Същото важи и за гледките наоколо. Редуват се гъсти гори, изгорели от слънцето плата, усойни клисури, докато отново не се изкачиш, достигаш селцето и влизаш в света на Долене. Още от началото разбираш, че това място е различно. Обособен широк паркинг, ограден от едната страна с типичните за селото терасирани градини, а от другата невероятната панорама към планината огражден. Продължаваме по пътя и тъй като не сме се подготвили с информация, спираме на първата хубава сянка. По-късно разбрахме, че в центъра има още един паркинг, откъдето тръгва маршрут, който преминава през цялото селце. Както обикновено, ние си имаме наш не много подготвен подход за разглеждане. Долене, сгушено в полите на Пирин. Тук не срещаш тълпи, не чуваш шум от коли, само тишина, хиляди цветя и уникални гледки на където и да се обърнеш. Селото не е голямо, но всичко носи история. Повечето сгради са от камък и дърво, в типичния пирински стил. Цяло село реставрирано от едно семейство, с каменни къщи, хиляди цветя и атмосфера, която те пренася в друго време. Нищо тук не е случайно. Сладкарница, ресторант, магазинчета и всичко е направено с вкус и уважение към миналото. След хубавата разходка ни очаква лека изненада. Не бяхме заредили, а стрелката на горивото упорито сочеше на червеното дъното. Имахме около 20 км до първата бензиностанция, ако въобще работи, и неясно количество гориво, защото не знаехме от колко време стрелката е там долу. Добрата новина беше, че се спускаме от планината. На места слизахме по инерция, а на други с малко газ, а на трети директно гасях мотора. Стигнахме благополучно до бензиностанцията и продължаваме към следващата спирка. Още на излизане от Петрич забелязахме сгъстяващите се черни облаци в далечината, но за сега не ни притеснявах. Целта ни беше музеят за ретроавтомобили Златен Рожен.
Златен Рожен има страхотна колекция от ретро коли и мотори от различни години. Още от входа ни посреща нашия Балкан 50, малката BMW Isetta, класическия Fiat Topolino, както и уникално изглеждащите модели на Cadillac и Packard, истински легенди в света на автомобилите. При моторите е не по-малко интересно. Кралят, класическия Триумф Боневил, както и перфектно възстановените бойци, немския ДКВ и английския BSA. И не на последно място, мечтаната някога от мнозина българи Ява. Всички тези автомобили и мотори, събрани на едно място, показват как се е променяла техниката през годините. Определено музеят си заслужава. Само на 20 на минути от него се намира и последната спирка за тази годишното ни пътуване. В подножието на планината Кожух до Рупите лежи забравения град Хераклея Синтика, основан преди повече от 2300 години от македонците и наречен на Херакъл и племето Синти. Някога е бил оживен център с площади, храмове и бани. През 4 век силно земетресение го погребва и столетия остава скрит. Днес археолозите го наричат малкия Помпей на Струма. Докато разкриват улици и сгради, времето оживява, а тишината на Рупите прави мястото още по-магнетично. Времето обаче бързо започва да се влошава. Хвърляме по един поглед към дъжда, изсипващ се в близост и газ в другата посока. Решихме да не слагаме дъждобраните, с надеждата, че ще му избягаме. През следващия час преминавахме покрай места, където почти до нас се изсипваше силен порой. Но с голяма доза късмет останахме встрани от дъждовете. Постепенно облаците се разредиха и в далечината проблясна августовското слънце, вече започнало да се спуска зад хълмовете. Супер приятна изненада беше слабия трафик в Кресненското дефиле. Обикновено силно натоварен, този участък рядко дава възможност да му се насладиш, но днес беше празно. И на фона на отцветените от залеза облаци и току-що преминалия дъжд, прекусихме дефилето така както не ни се беше случвало досега. Наистина перфектен завършък на пътуването ни. Осем дни, 4 държави, около 1900 км, куп забележителности и близо 300 гигабайта видео за обработка. Не е някакво голямо постижение, но е нашата емоция, така както я видяхме и преживяхме ние. Това беше пътуването ни из Югозападните Балкани, а за до година тепърва ще го мислим. До скоро! Пътешествията продължават.